Започваме с приготвянето на рецептата. Слагаме чесъна в хаванче, добавяме малко сол и хубаво счукваме чесъна. Към киселото мляко добавяме сиренето, счукания чесън. Разбъркваме да се смеси всичко добре. Време е да подготвим чушките. Трябва да ги цепнем в долния край. Ето така. В предварително загрят тиган сипваме олио. Използвам тиган Брио с диаметър 28 см с незалепващо каменно покритие. Ако и вие искате такъв тиган, може да си го поръчате от моя онлайн магазин cheftodor.com. Тигана е много хубав. Сега слагаме чушките в тигана и ги изпържваме хубаво от всички страни. След като изпържим чушките, е време да приготвим запръшката. В предварително загрята касеролка добавяме маслото, добавяме малко олио, добавяме 2 кафени лъжички червен пипер, разбъркваме съвсем леко да се запържи пипера, да пусне аромат и сваляме от котлона. Време е да сервираме, слагаме няколко чушки в чинийка. Отгоре заливаме чушките с киселото мляко. Накрая поливаме с запръшката и сме напълно готови.